Ако забелязахте, по време на нашата кафе пауза имаше нещо сладко, имаше и нещо солено. Вземи го, гушни го. Даже и кучето го забеляза. И Бари потвърди това. Сега Ели ще ни обясни кои са златните правила на закуската. Солена и трябва да бъде тя, сладка и трябва да бъде тя, в какво количество, в какви пропорции. Така че, Ели, успех, давай. Супер. Аз имам ли кликер и презентация? Да, имаш презентацията ти. Не, чакай. това не ми е за главния слайд. Ти къде ми... Да, ти беше на Прези, нали така? На Canva. На Canva, да. Сега ще ти изредя. Имаме я. Така... Може да кажеш един виц да загреш публика. Чакай малко сега. Не знам вицове. Чакайте, аз си забравих тук имам. Добре, чакай да не видите това. Това е неприятно нещо. Митко, разкажи ти един виц, докато намеря презентацията на Ели. С твоите камъни по твоята глава. Да. Жалко, че не съм в състояние за разказване на Разкажи какво си правил вчера, мисля, че също ще бъде един виц. Намерих презентацията. Точно да кажа. Тук му да разкажеш. Добре. Ели, Супер. готова си? Да. Заповядай. Много благодаря. Добре, здравейте. Днес ще си говорим за 3 златни правила на здравословната закуска. И съм сигурна, че вие не знаете как се сменя това. Какво се крие от другата страна на тази чиния, която беше на заглавния слайд? Имате ли някакви предположения? Моля? Покривката. Освен покривката. Паржолата, кой го каза? Точно така. Печелиш си едно яйце, защото е протеин. Заповядай. Истината е, че от другата страна на тази чиника, която виждате, се крие протеина. А именно паржолата, яйцето или всеки както си прецени. И това е, може би, най-подценяваното правило, когато се има предвид за закуската. Тъй като предполагам, ничия закуска от тук не изглежда ето така, както би трябвало да изглежда, именно да има най-вече добро съотношение между протеини, въглехидрати и мазнини. Но сега ще си говорим за първото правило, което е именно защо трябва да има протеин в една закуска. Всички сме чували, че закуската е най-важното хранене за човека. И това наистина е така и затова тя първо трябва да присъства и второ тя трябва да бъде по принцип както хората вечерят. Предполагам, вечерята е с нещо, точно паржола, яйца, мръвка, така салатка. А именно точно това трябва да се завърти наобратно. Аз не съм точно диетолог, но последните 3 години доста съм се интересувала от хранене и съм го изпитала върху себе си. Ако не знаете, протеините се съдържат в месото, рибата, яйцата, сиренето и ако някой е веган, бобови култури също може да заменят този протеин. Имам една история, която е свързана с тази закуска. Веднъж на работа се появих, нямах време да закуся вкъщи и се появих с именно подобна чиника, само че и с риба. И те ме погледнаха така, как може да закусваш с риба ти, добре ли си нещо там. А другите момичета бяха така с едни много естетически издържани смутита, такива увесени ядки. И те ме гледаха като някакво така извънземно, как мога да закусвам това нещо. Но истината е, че това наистина си е живота, защото закуската не трябва да бъде сладка. А именно не трябва точно тези смутита, които сме свикнали да гледаме, предполагам, по социални мрежи, които се промотират навсякъде като някакъв вид много здравословна закуска. Ами не. И сега тук имам един въпрос. Признайте си кой днес е закусил с нещо сладко. Добре. Там 3-мата вие ще си разделите едно яйчице, което аз ще ви дам. Това е... Предавам нагоре. Няма да хвърлям. Така. Марти, дръж. Няма да падне, нали? Браво! Това е за да се подсилите, тъй като наистина това е може би най-голямата грешка.
Защото когато ядем нещо сладко сутрин, след това през целия ден ни се яде сладко. Аз лично, когато ми се случи, отварям хладилника през целия ден, търся си нещо, я сладичко, я не сладичко, но не може да осъзнаем, че всъщност от това този глад, който е постоянния, се крие точно в сладката ни закуска. И ние се чудим защо сме постоянно гладни, защо постоянно в 3 часа отварям хладилника. Най-вероятно това е причината. Също така, прочетох една книга, всъщност изгледах няколко видеа за нея, но скоро ще я прочета, която казва се Глюкозната революция. И там се говори точно за това как последователността, която моята баба, вероятно и вашите, са ви говорили за това, че се яде салата, основно и десерт. Това наистина е много важно. Без значение, тъй като едва ли го правите за закуска, да ядете първо, второ и трето, но в една чиния трябва да присъстват тези неща. Примерно салатка първо, второ, примерно мръвка и трето нещо, което е като десерт. Така че може да не изключваме напълно... може да не изключваме напълно сладкото от закуската ни, но може примерно това нещо да е след като вече сме изяли всичко друго, което ни е в чинийката. И с това казвам благодаря, тъй като вече моето бебе не може да издържи без мен. И тук искам да ви покажа, че всъщност английската закуска е много полезна, тъй като съдържа всичко, солена е, има протеин и така. Надявам се, че съм ви вдъхновила. Утре закуската ви, тук който каза, че е закусил със сладко, утре да закуси нещо силно, с което най-вероятно днес би вечерял. Благодаря. Еми, поздравления. Благодаря ти. Заповядай. Мерси.